Над половината от месечните ни доходи отиват за лятната почивка. Международно проучване отреди бронзов медал на българите в категория разходи за морски отдих. Повече от нас харчат само естонците и латвийците. Подробностите и отговор на въпроса колко пари са ви необходими за тази годишната отпуска в следващия репортаж. Според статистиката, само две европейски държави си позволяват лукса да похарчат основните си доходи за лятна почивка. Най-пестеливи се оказват немците, въпреки кризата и тази година трудолюбивият българин няма да се реши от слънце, пясък и морски вълни. Ние очакваме българите, които ще бъдат по Черноморското крайбрежие, да бъдат около 3 милиона и 300 хиляди. Тези, които ще отидат в съседни страни, ще бъдат в рамките на около 1 милиона и 200 хиляди. Дали във вътрешността на страната, дали по Черноморското крайбрежие, дали в чужбина. Но общо взето голямата част от българите пътуват. Това обаче ще струва около 700 лева пари, които сме склонни дори да вземем назаем. Небанковите финансови услуги в последно време са много лесно достъпни за хората и поради тази причина търсенето им се увеличава. В голяма част от случаите хората ползват кредитите за да финансират почивките си. Преди няколко дни Александра се е прибрала от своята дълго чакана ваканция, прекарана в Лозенец. Успяла е да се вмести в определения бюджет. Около 600-700 лева на човек, може би. Е достатъчно ли са, за да изкараш една спокойна почивка? Много инклюзив, ако си да. Сега Александра се готви за нова порция слънчеви лъчи. Все още обаче не е избрала дестинацията според експерти. Въпреки нестабилното положение, Гърция остава хит и този сезон, а кризата просто е принудила хотелите да намалят цените. Сега има много голям интерес и за почивки в Гърция и в Турция, и за екскурзии обиколни. Само в Гърция ще бъдат около 440 хиляди в периода, който от началото на лято до края на септември. Промоции се очакват и на родното Черноморие.